Времето е в нас и ние сме във времето. То нас обръща и ние него обръщаме. Велика мисъл на велик човек, Васил Левски, апостолът на българската свобода. И едва ли в България има друг регион, който, както долината на розите и тракийските царе, да обединява и съхранява в себе си толкова много непреходна история, който да е дал на България толкова много велики личности, успели да преобърнат времето и да оставят своето завещание за поколенията. Добре дошли в земята, от която започва жизнения път на големите Левски, Ботев, Вазов, Чудомир. В сърцето на град Казанлък днес с гордост се представя казанлъшката тракийска гробница, датираща от първата половина на 3 век преди Христа. Достъпът до оригинала е строго ограничен, но непосредствено до него е изградено копие. Гостувайки в долината, няма как да не отделите време да разгледате прочутата в цял свят гробница, известна със своите забележителни стенописи, едни от най-добре запазените произведения на античната живопис. Заради уникалността си, този обект е първият български паметник, включен в световния списък на паметниците на ЮНЕСКО. Още едно наследство, оставено от траките, се намира на територията на община Казанлък. Гробницата на Сев III в могилата Голямата косматка. Една от най-големите могили на Балканския полуостров, с храм, считан за едно от най-впечатляващите тракийски съоръжения. Откритите в могила Голямата косматка над 80 предмета са с изключително висока стойност. Следващата спирка от пътуването е историческият музей Искра. Разположен в централната част на Казанлък, в него се съхраняват над 50 000 оригинални експоната, които разказват богатата история на казанлъшкия край. На ден през музея минават стотици хора. Историческият музей в Карлово със своите експонати и с гостоприемството си е изключителен. Минавайки по красивите улици на града и стигайки до музея, няма как да скриете своето очарование от великолепната сграда, някога 5-класно мъжко училище. Зад нейните стени са съхранени изключителни обекти и паметници на културата, датиращи от древността до наши дни. Малко са предметите, които могат да бъдат наречени емблематични за определен исторически период. Такъв символ за един бурен и изключително важен за България времеви отрязък е оригиналната камбана, с която е дадено началото на априлското въстание през 1876 година. Сега нейн дом е историческият музей в Клисура. Тук се съхранява и черешовото топче, символ на артилерията в града. За уникалност претендират и творбите на големите Златю Бояджиев, Ненко Балкански, Дечко Узунов, Христо Станчев и други, изложени в картинната галерия. Странно е усещането, когато за пръв път пристъпваш прага на дома, в който се е родил Иван Вазов. От шумното и многолюдно семейство днес няма следа. Тиха, спокойна и идилична е атмосферата, съхранена в китната бащина къща. Тук, сред чемширите и обилната зеленина и уютните одаи, е расъл бъдещия народен поет. Всяка стая разкрива различни страни от бита и традициите на Вазовото семейство. Впечатляващ е паноптикумът с восъчни фигури, възраждащ популярни вазови герои, умиляващи ни със свежия хумор и очарованието на онова далечно време. Една от най-привлекателните за туристите възможности е, опознавайки миналото, да могат реално да се докоснат до него. Такова изживяване предлага етнографския и занаятчийски център Сопотския СНАФ.
Разположен в две възрожденски къщи, точно в сърцето на Сопот, тази уникална работилница приютява в себе си таланта на наследниците на старите майстори, предаващи занаята си от поколение на поколение. Гравиране, инкрустиране, пекачество – малка част от възможностите на сопотските занаятчии. На втория кат на центъра е подготвена стая работилница специално за вас. Мъглиж беше пръв. Местността Кръста, над Мъглиж, гордо се издига паметникът на септемвриеца. Монументът е построен в памет на загиналите жители на града, които първи запалват огъня на септемврийското въстание. Техният подвиг е възпят в стихотворението на Гео Милев «Септември», а датата 13 септември 1923 година все още може да се прочете на паметника. Близост до Мъглишката река, в склоновете на Стара планина, е сгушен манастир Свети Николай Чудотворец. Въпреки че първите писмени сведения датират от края на 15 век, преданията говорят, че той е съществувал още от времето на Второто българско царство. Светата обител е давала подслон и на апостола на свободата Васил Левски. Днес Мъглишкият манастир е девически манастир. На една къща в едно българско село, Габарево, община Павел баня, неизвестен скулптор оформя барелефът на апостола с надпис: през 1869 година Васил Левски тук основава таен революционен комитет. Къщата е известна с името на своя собственик – Тодор Джананов, буден и просветен българин, който е и основател на читалището в селото. Помага и за откриването на едно от първите килийни училища в околията. В Джанановата къща днес има музейна експозиция, посветена на Левски. След опожаряването на къщата, местните продължават да разказват и съхраняват спомена за това, как в знак на успешно създадения комитет Левски гръмва с пищова и в дървения таван се образува дупка, запазена до злощастната 1877 година. На 3 км южно от град Павел баня се намира културен комплекс село Турия, село Музей. Интересното и вълнуващото тук е, че под един покрив са събрани емблематични сгради, които се свързват и пазят спомен за живота и творчеството на големия български писател-хуморист, краевед и художник Димитър Христов Чорбаджийски Чудомир. Родната му къща, местното читалище, зала Нашенци и храм Свети великомъченик Димитър.